Министерството на отбраната ще отпусне средства за ремонт и реставрация на храм-паметника Света Троица в кюстендилското село Гюешево. Това заяви министърът на отбраната Ангел Найденов, след като запали свещ в храма и се поклони пред паметната плоча в Косницата. С едноминутно мълчание бе почетена паметта на повече от 1500 български военнослужащи, загинали по време на Междусъюзническата и Първата световна война. Министерството на отбраната и в мое лице, и в лицето на администрацията има намерение да осигури средства, първо за възстановяване на Косницата. Всички се убедихме в необходимостта от строително-монтажни работи, свързани с отводняване, с дренажи, разбира се, с ремонт на помещенията. Ремонт на храма и възстановяване на стенописите. Впрочем, тук има прекрасни творби на едни от най-известните български каменоделци, скулптори и художници. И те не бива да остават в това състояние, в което са. И трето, имаме намерение да развием една информационно-историческа експозиция в съществуващите сгради, разбира се, пак след ремонт, което да очертае един от възможните туристически маршрути. Остава само да бъдат извършени експертизи, оценки и количествено-стойностни сметки във връзка с ремонтите. Има идея част от дейностите, за които ще са нужни много средства, да бъдат финансирани и по европейски проекти. Доброени дни започва и ремонта и реставрацията на военния клуб в Кюстендил, които ще продължат до края на годината. Там също е една солидна сума от порядъка на около 500 000, като освен възстановителните и реставрационните дейности по клуба, там също имаме намерение да работим съвместно с историческия музей в Кюстендил, Националния военно-исторически музей, и да изложим експонати, които да напомнят, че първо в военния клуб е бил щаба на 5-та армия, съответно в Кюстендил се е намирал щаба на действаща армия и главното командване и съответно една от големите военно-полеви болници. Министърът на отбраната посети и паметника на загиналите през Отечествената война, който е в непосредствена близост до гарата в селото, която е била щаб на 3-та армия през 1913 година.